Левски победи Литекс, но за това по-късно в предаването. ЦСКА, прощавайте. ЦСКА от Етрополе или ЦСКА, нямам представа как да го нарека още това формирование. Защото когато започнахме целият този процес, никой не си е представил, че Литекс ще предприеме операция по прекръстване, преместване на седалище, име и така нататък. Дерби не знам, ние с Литекс дерби не сме играли, така че не знам това ли е ЦСКА, не е ли? ЦСКА нямаше ли се представите по-добре? Те да са много ЦСКА, Литекс не си ги биели. Мен това не е ЦСКА, което е в първа лига. Излишно е просто да се говори. Играе трудно в София. Това, че бивш отбор Литекс вече го няма като име в българския футбол, да се казва ЦСКА София. Какво? Доста напрежение имаше, да кажем, между двата лагера, когато мачът си играеха на българска. То напрежението идва от страна на Ловешкия клуб. Когато имаме възможност да биеме един сборен отбор от Ловеч, Етрополе и София, винаги е сладко. И както ви казвам, по българско право, те са правоприемник на Литекс. Успя ли да гледаш днешния мач с ЦСКА? С ЦСКА не успях да го гледам, гледах с Литекс и Етрополе. Ако погледнете, както казвате вие, ЦСКА, мисля, че имат един там в ръководството, един Пламен Марков само останал от ЦСКА, всичко друго са повече. Това не е нов клуб. Това е клуба Литекс и той си има лиценз. По правните документи това си е Литекс, който Етрополе под името ЦСКА купува лиценза на Литекс и Литекс става ЦСКА София.